емисията ще видите. Затруднение на движението по 24-ти пехотен Черноморски полк заради ремонтно-строителни дейности. Ще бъде внесено искане за освобождаване на Иван Гешев, обеща Мария Габриел. Честваме паметта на светите солунски братя Константин Кирил и Методий. Добър вечер, госпожи и господа, вие гледате новините на канал 0. Ще бъде внесено искане за освобождаване на Иван Гешев поради уронване престижа на съдебната власт. Това заяви номинираната за премиер Мария Габриел. Това ще е първото, което ще направи моето правителство. Искаме България, която ясно отстоява своето място в Европейския съюз и НАТО и решение на кризите на българските граждани, допълни Мария Габриел. Габриел представи 10 акцента, по които ще работи евентуалното правителство с първия мандат. На първо място план за изход от политическата криза и работещо правителство, нормализация на работата на институциите. Първото, което ще направи министъра на правосъдието в моето правителство, е да внесе пред Висшия съдебен съвет искане за освобождаване на главния прокурор Иван Гешев поради уронване престижа на съдебната власт. Четвърти приоритет – справяне с инфлацията и ръста на цените. Преодоляване на негативните последици върху икономиката. Разбира се, че тук с всички тези, с които ще търсим формулата за работещо правителство и обединено за България, заедно ще идентифицираме ключовите сектори и мерките, от които те се нуждаят. Ясно гарантиране на енергийната сигурност на страната и защита на бизнеса и населението от изкривяване на енергийния пазар. Пето, приемане на България в еврозоната. Датата ще зависи от бюджета, който направим и най-вече всички знаем неговите параметри за дефицит. Шесто, преодоляване на двугодишното закъснение по оперативните програми. Програмата за развитие на селските райони. Изпълнение плана за възстановяване и устойчивост. Темата земеделие е важна. Габриел посочи още стабилизиране на публичните финанси и приемането на бюджета, правосъдната реформа, приемане на основните закони, механизъм за разследване на главния прокурор, реформи и нейното разпределяне на комисия с разследващи функции и комисия по отнемане на незаконното придобито имущество. Нещата дори не трябва да спират до тук, а да се стигне и до конституционна реформа, подчерта Мария Габриел. Ремонтно-строителни дейности се извършват на улица 24-ти пехотен Черноморски полк. Те ще продължат до 31 май. «24-ти пехотен Черноморски полк е нефункционална в участъка от улица Панайот Волов до улица Места. Въведената временна организация на движението налага промяна в линиите от градския и междуселищен транспорт, чийто маршрут минава през този участък на града. През този период препоръчителни обходни маршрути са улица Транспортна, булевард Стефан Стамболов, улица Демокрация, улица Константин Величков, улица 24-ти пехотен Черноморски полк и обратно. Булевард Димитър Димов, булевард Никола Петков, булевард Стефан Стамболов, улица Демокрация, улица Константин Величков, улица 24-ти пехотен Черноморски полк и обратно. Поради затваряне на участъка от улица 24-ти пехотен Черноморски полк, временно автобуси номер 11, 12 и Бургас Поморие ще пътуват както следва. Номер 11 по маршрута до булевард Никола Петков, булевард Стефан Стамболов и улица Демокрация. Община Айтос продължава да реализира проекти за благоустрояването на улиците в града. Кметът Васил Едрев и областният управител професор Мария Нейкова направиха първа копка за ремонт на възлови улици в най-големия квартал в града.
Още след подписването на договора, Общинската администрация в Айтос веднага е подготвила обществената поръчка за избор на изпълнител на ремонтните дейности на улиците Арда и улица Христо Кърджилов в най-големия квартал в града Емировския, които в момента са в изключително лошо състояние. Включва изцяло изграждане на тротуарни настилки. Това е улица Арда. Тук жителите знаят, това е улица Кърджилов. В последствие след реализирането на този проект идея има общината да празното пространство, което ще бъде създадено, да направи паркинг за живущите тук в тази част. Ремонтите ще бъдат извършени върху улици от кръстовището в началото на квартала и ще обхванат възлови улици и всички напречни такива. Между блоковите пространства, както и паркингите. Предвидена е изцяло нова настилка и асфалтиране, както и нови тротуари. На тези две улици ще бъдат извършени земни работи, пътни и асфалтови. Мога да кажа, че това са две изцяло нови улици. Виждате какво е състоянието. Никога реално не е имало тук улица. Ще бъдат положени нови асфалтови пластове. Улица Арда ще бъде с ширина 5 метра, а Кърджилов от 4 до 6 метра. Ще бъдат изградени и нови тротуари. Материалите, които ще бъдат доставени, ще се доставят тук от района, около Айтос, кариери и асфалтови бази. А бетоновите изделия ще бъдат доставени от Лео Бургас. Доказвате ли изключително добро взаимодействие между институциите? Изключително активен е кмета и общинската администрация по отношение на подобряване както на пътната инфраструктура, така виждате и на детски площадки, училищна инфраструктура, изграждане на детски заведения. Така че аз съм изключително щастлива да помагам, защото наистина виждам амбицията и желанието от тяхна страна и искам в екип каквото можем да направим, за да може, виждате, да получим подкрепата и на централната власт, което се получава, пак казвам, с така изключително активна страна на кмета. Дали е криза, аз не съм разбрал, защото наистина работим в прекрасен синхрон. Най-щастливи от ремонтните дейности на общината в този квартал са жителите на Емировския квартал. Много сме благодарни. Ако стане хубаво, ще стане. Тя живее вече от 51 година. Значи преди много години сме ходили при кмета, сме искали осветление. Осветлението сложиха, обаче тая улица ни я направиха. Сега едно много голямо благодаря. Пътната настилка, отводняването на повърхностните води, подобряване на условията за безопасно придвижване на пешеходците в квартала. Всичко това ще се случи тук. Ремонтите ще обхванат и останалите населени места на общината. И ще са в размер на 1,5 млн. лв. Над 200 бургаски деца бяха наградени на официална церемония в Международния конгресен център за завършване на пролетния курс по компютърно програмиране. Обученията са напълно безплатни и са организирани от Община Бургас и Професионалната гимназия по компютърно програмиране и иновации. Над 600 бургаски деца вече преминаха успешно курсовете по компютърно програмиране само за година и половина. Към програмата има силен интерес, за това ще продължим да я развиваме и надграждаме, сподели кметът Димитър Николов по време на церемонията. И тази година обучители в програмата бяха ученици от Професионалната гимназия по програмиране. Начинаещите деца опознаха света на технологиите чрез платформата Scratch, като преминалите първото обучение миналата година се обучаваха с Lego роботчета и Scratch в най-напредналите изучаваха основите на JavaScript. Обученията се проведоха отново в Международния конгресен център Бургас на Морска гара, Професионалната гимназия по компютърно програмиране и иновации в Меден Рудник и Основно училище Александър Георгиев Коджака в Алията. Програмата има за цел да предостави възможност на всяко бургаско дете на възраст от 6 до 12 години да получи безплатно образование в сферата на дигиталните технологии и компютърното програмиране. Прожекция на филма «Елвис» в оригиналната му версия от 1971 година ще бъде показана този петък от 18 часа и 30 минути в залата на Бургаската библиотека. Биографичен филм за певеца Елвис Пресли, икона на културата на 20 век, известен като краля на рок-н-рола.
Класическият филм ще бъде показан на прожекционен апарат с лента на голям екран. По повод събитието от Американското посолство у нас са изпратили в Бургаската библиотека фигура на голямата звезда Елвис Пресли в реален ръст. Тя може да бъде видяна в залата, където ще се излъчи филмът. Прожекцията е част от поредицата стари класически филми, които ще бъдат показани в залата на библиотеката. Очаквайте още световни заглавия на кинолента. Входът е свободен. Остра реакция от страна на Кремъл, след като Полша реши да преименува руския ексклав Калининград на брега на Балтийско море. Москва определи решението като враждебен акт, който граничи с лудост. Полска правителствена комисия препоръча градът и района около него вече да се нарича с полското име Кралевец и да не се използва повече руското Калининград. В продължение на стотици години районът, който се намира между Полша и Литва, е бил известен като Кёнигсберг и е бил част от източна Прусия. След Втората световна война обаче Съветския съюз анексира територията, като я кръщава на Михаил Калинин. Варшава обаче смята, че той е тясно свързан с Катинското клане през 1940 година, когато хиляди полски офицери са били екзекутирани от съветските войски. Руският президент Владимир Путин подписа указ за призоваване на руски граждани от резерва за ежегодно военно обучение през 2023 година. Да се призоват през 2023 година руските граждани в резерв за преминаване на военна подготовка към въоръжените сили на Русия, Националната гвардия, органите на държавната сигурност и органите на Федералната служба за сигурност, това се казва в документа. На правителството и органите на изпълнителната власт в регионите е възложено да осигурят изпълнението на дейностите, свързани с призоваването на гражданите за военно обучение и провеждането на тренировъчни лагери. Събирането на резервисти е планирано ежегодно мероприятие в Русия. Честваме паметта на светите солунски братя Кирил Методий, славянски просветители. Двамата са живели в 9 век, наричаме ги славянски просветители, защото дали просвета на славянските народи, като създали азбука за славянския език. Тяхното дело било успешно продължено и развито от учениците им сред българските славяни и постепенно се разпространило сред другите славянски народи. Просветата, предложена от тях на славяните, имала ясна цел – да подпомогне усвояването на славяните на християнското учение на техен народен език, а не на употребяваните тогава латински и гръцки. През изминалите до тогава столетия християнството създало богата книжнина, чието усвояване изисквало преводи на език с развита граматика и богат словник. Затова веровата дейност вървяла успоредно с развитието на славянски език, а свети Константин, Кирил и Методий станали славянски просветители, както в християнското учение. Така се разделяме, госпожа и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер!